предаването ще видите. Портфолио фарм край селата Добротич и Бисерци. Показа хибриди, които не се плашат от сушата. Новата селекция идва с очаквания за рекордни добиви. Оптимум Аква Макс. Да вдигнем кантара на Макс. Ако е слънчоглед, нека е пионер. Научните постижения в генетиката на пролетните култури е решението за получаване на високи добиви, независимо от тежкото и трайно засушаване през последните години. Развойната дейност на компанията Corteva е в синхрон с търсенето на все по-пластични хибриди, които толерират сушата, устойчиви са на болести и дават високи добиви. Селекционните разработки на компанията отлично се допълват с адекватна растителна защита, която спомага растенията да покажат пълния си потенциал. Всичко това може да се види на традиционните платформи на Corteva Portfolio Farm, които компанията прави в цялата страна. Целта е да се направи анализ кои хибриди са най-подходящи за специфичните почвено-климатични условия на отделните райони в страната, както и да се представи най-новата генетика, която ще заема масови площи през следващите години. Портфолио Фарм – сърцето на Добруджа. 17 царевични хибрида на Corteva са представени на платформата край село Добротич. Гамата е от 260 до 430 по ФАО, 10 са доказани лидери през годините, а 7 са новите предложения. Това е с единствената цел – да намерим все по-добро и по-добро решение за нашите клиенти, земеделците от цяла България, хората, които да ни гласуват толкова години доверие, да можем да им дадем все по-добри и все по-пластични хибриди. На фокус е продуктовата линия Optimum Aqua Max – решението за производителите на царевица в сушави години. Хибридите се характеризират с това, че имат силно изразен зелен ефект, по-малка транспирационна повърхност, контрол на отваряне и затваряне на устицата на листата и съответно по-малко вода им е необходима за реализиране на висок добив. Какво постига линията Aqua Max на полето? Постига една по-добра сухоустойчивост в сравнение на всички останали хибриди, включително и наши, които не са Aqua Max, така и на конкуренцията. Един по-добър, по-висок добивен потенциал в високия диапазон на добиви. Една по-добра кондиция на полето, една по-добра коренова система, по-дълбока коренова система, по-добро балансирано и по-добро използване на хранителните вещества и на водните ресурси. При неполивни условия новите хибриди Optimum Aqua Max се отплащат с добиви над 800-850 кг на декар. Край разградското село Бисерци, Corteva AgriScience също показа топ хибридите си. На полето сме заложили хибриди с добре утвърдени качества и широко оценявани от земеделските стопани, както в района, така и в цялата страна. На какво се дължат високите и стабилни добиви на хибридите от бранда Пионер? Преди малко говорихме, че селекционните центрови, два от селекционните центрови са разположени близо до нашата, до територията на България, където климатичните условия са близки до нас и затова селекционният процес, изпитването, създаването и изпитването на линии, както така създаването и изпитването на хибриди са подложени при същите условия или по-близки условия. Това е една от причините нашите хибриди да се намират в по-благоприятно положение и при нашите условия, които са близки за реализиране на тяхния добивен потенциал. Освен това, при царевици, например, имаме една технологична линия, наречена Aqua Max царевици. Това са царевици, които освояват много в по-пълна степен наличната влага, имат много по-малки потребности от влага за реализирането на собствения си потенциал, на високия си и стабилен потенциал. А като тенденция в селекцията на хибридите царевици и слънчоглед на Пионер, това е стабилност на добивите при различни условия или толерантност при неблагоприятните условия. В случая сушата е един от тези неблагоприятни условия. Да се надяваме, че тази година тези хибриди ще покажат действително преимуществата си пред така наречени конвенционални, които не притежават тази толерантност при засушаване. Луи Билкиота, най-общо казано,
спомага за по-дружното поникване на растенията, така че да не се създава вътре видова конкуренция, а всички заедно и дружно да поникнат и съответно да се движат напред еднакво и рамо до рамо, образно казано, през цялата вегетация. Резултатите от миналата година, когато за първа година изпитвахме този продукт, бяхме го заложили в един наш популярен хибрид 9578. Резултата от третирано и нетретирано даде 100 кг разлика в полза на третираното, като добивите бяха в диапазона 900 до тон. Растителната защита при царевицата е изведена с селективния хербицид на Кортева Ариго. Трикомпонентен хербицид, хербицид, който е вегетационен, хербицид, който има както вегетационно, така и почвено действие, получаващо се от активното вещество мезострион. Той е противошироколисно действие. Другите две активни вещества са никосулфурон и римсулфурон. Те са типични противожитни активни вещества за борба с едногодишни житни плевели и за борба с многогодишни житни плевели. Визирам балур, балур от семена и балур от коренища. Перфектно изведена борба. Продукта може да се употребява до 8 лист. За опазване на царевицата от плевели, Кортева предлага още няколко водещи продукта. Старане Голд контролира всички икономически важни широколисни плевели. Виктус е системен вегетационен хербицид за борба с едногодишни и многогодишни житни и някои широколисни плевели при царевица с гъвкава доза на приложение според фазата на плевелите. Принципал Плюс 66-5 ВГ е комплексен хербицид за пълен контрол на житните и широколисни плевели с вегетационно приложение от 2 до 6 лист на царевицата. Портфолио Фарм край село Добротич представи 10 експресни толерантни хибрида на Кортева. В последните години експрес технологията продължава да изземва пазарен дял за сметка на конвенционалната и на Clearfield технологията. Това е по разбираеми причини. Като толерантност на хербицида експрес, няма никаква фитотоксичност при културните растения. След третиране на експрес, било то при еднократно, та дори при двукратно третиране. 3 от слънчогледовите хибриди са нови. Това са хибридите LE-153, LE-159, два линолови хибрида с изключително бърз старт на развитие в началните фази на развитие, с много добър фитосанитарен профил. Другия хибрид, който е нов за България за опита, това е хибрида HE-144, или това е хибрид, който самите първи две букви HE показват, че е високоулинов хибрид, пак е експрес, високоулинов хибрид. Смея да твърдя, а и не само аз, и други статистически проучвания, че пионер е лидер както в линоловите хибриди, така вече и в високоулиновите хибриди. Нашия лидер на пазара в високоулиновите хибриди е хибрида HE-118, изключително мощен и силен старт и изключително мощно развитие до жътва. Това е хибрид, който много лесно се откроява буквално от пътя. Може да го познаете. Мощно растение, не много високо, изключително здраво като хабитус и изключително здраво като фитосанитарен профил. Много високо маслено съдържание, всичките ни високоулинови хибриди са над 89-90-92% улинова киселина при стандарт 82, което сами може да направите сметка, че това е много високо постижение на генетиката. Имаме един хибрид, който е конвенционален, който дори достига до 93% HH-132. Той е конвенционален високоулинов хибрид. Отлично е развитието на слънчогледовите хибриди и край село Бисерци. Хибриди, които трябва да покрият нуждите на фермерите от различните категории семена. Примерно различни технологични линии при слънчогледа, конвенционален слънчоглед, Clearfield, експресън технология, в зависимост от използването маслодайен слънчоглед, птичи слънчоглед. Също така в тези
сорт хибридите слънчоглед трябва да бъдат включени устойчивост на основните болести, също така и паразита синя китка, които са основен проблем при слънчогледово производство, а слънчогледа е култура, която се напада от доста икономически важни болести. Като започнем от началото на вегетационния период, това са мана, след това започват склеротиния, фома, фомопсис, вертицилиум, алтернария, септория. А всичко това трябва да се има предвид в селекционния процес, да могат да се включат колкото се може повече гени за генетически контрол на тези заболявания, а където не е възможно само с генетически контрол, се прибягва използването на фунгициди. Два нови хибрида в експрес технологията, P64LE153 и P64LE159, изцяло ново поколение генетика. Останалите два хибрида вече присъстват активно и на масовите полета в цялата страна. Това са хибридите P64LE137 и средноранния ни хибрид P64LE136. Генетиката на Пионер винаги се отличава със стабилност в постигнатите добиви, високо маслено съдържание, изключително отличаваща характеристика, но тук при новата селекция много ясно се вижда и подобрения здравен статус. Акцент беше поставен на два нови хибрида – линолов тип на експресън технологията P64LE136 и P64LE137, които съчетават отлично високодобивен потенциал, толерантност на суша, а P64LE137 и пълна устойчивост на всички раси синя китка, идентифицирани в страната до момента. В сегмент олейнови слънчогледи от тази година широко застъпени на пазара са P64HE133 и P64HE144. Освен това, за тези, които предпочитат конвенционален слънчоглед, предложението е високо олейновият хибрид P64HH132. При маслодайната култура растителната защита е изведена с хербицида експрес. Житните плевели са унищожени благодарение на балорицида Shadow. Той е с меко действие за културата, не предизвиква стрес, а контролът на плевелите е много добър. Агрономите на Кортева препоръчват да се сеят обеззаразени слънчогледови семена с продукта на Кортева – Lumisena. Lumisena е единственият продукт и единственото решение за борба с новите раси, мана, които през последните две години се появиха в България, бяха засякани на отделни полета. Няма на този етап от време фирмите не предлагат генетическа устойчивост при хибридите си. Lumisena дава единственото решение в началните фази на развитие на културното растение като защита от новите раси мана. Може би следващата година почти всички семена от слънчогледови хибриди, представени на българския пазар, ще бъдат третирани с този нов за сега фунгицид. Следващите години Кортева ще предложи нов хербицид срещу икономически важните плевели при слънчоглед. Отлична генетика, отлични продукти за растителна защита. Това показаха опитните полета на Кортева. Домакини на платформата край село Бисерци са семейство Шакирови, които от 2003 година работят с марката Пионер. Най-важната причина е стабилните добиви. Добивите на царевицата са около 1000-1100 кг от декар сме вземали. Най-добрите ни добиви. А при слънчогледа около 350 кг от декар. Домакин на платформата Портфолио Фарм край село Добротич е дългогодишният фен на марката Пионер Даниел Добромиров, който обработва 20 000 декара и 90% от семената, които ползва, са на Кортева. Познавайки надежността на селекцията, земеделецът не се изненадва от отличното състояние на посевите въпреки сушата. Зърнопроизводителят е доволен както от селекцията на Пионер, така и от комуникацията с регионалните агрономи. Представят се добре с годините, разбирам се добре. Селекцията при рапицата на Пионер също е причина Даниил Добромиров да има добри финансови попълнения. Опити правим всяка година. Тази година са доста добри. Са от специалното опитите под 400 няма. От 400 до 450-60. Агрономите на Пионер препоръчват да се сеят семена рапица, обеззаразени с продукта Lumipoza, което е новото и единствено до момента решение за контрол на неприятели в рапица в ранни фази от развитието й.